Избери кой филм ще гледаш в понеделник. Ще ви попитам нещо. Добре. Какво ви възбужда? 100 тачки, 50 тачки и 20 тачки. Кой беше този? Той е мой мъж. Най-добър приятел. Това шега ли е? Всички търсим истината. Глупости. Хайде. Тичай. Смисъл да тичаш. Този е луд за връзване. Гласувай сега на страницата на Кинонова във Фейсбук. Великият понеделник. С велики нови неща. Така се вълнувам. По Кинонова. Случва се всеки ден. Накъдето и да се обърнеш, ги виждаш. Те са навсякъде. Престъпленията чакат да бъдат разкрити в разобличаване. Избери всеки делник в 18. Кино Нова. На колко езика можеш да кажеш "обичам те"? На колко езика можеш да обявиш война? Избери Никол Кидман и Шон Пен. В преводачката. Вторник, 21 часа. По Кино Нова. Няма да издържиш един час. Напротив. Клюкарката. 5-ти сезон. От понеделник до петък. 7 вечерта. По Кино Нова.